Председателят на Държавния съвет на Народна република България Тодор Живков ще направи изявление по българската телевизия и българското радио. Уважаеми другарки и другари, скъпи съотечественици, както беше съобщено в печата, през последните дни във връзка с приетите от Народното събрание закони за задграничните паспорти и българското гражданство в определени райони на страната, сред някои групи от населението, подстрекавани от външни сили, възникна напрежение. И в Лудогорието, и в Кърджалийския край, и навсякъде, където живеят мюсюлмани, се сътвориха чудеса, създаде се